Добавка против износване за двигателя, за маслото. Колко е полезна, струва ли си парите? Днес сме тук и ще проверим. Ще направим един обикновен тест с масло ELF NF 900 5/40. Маслото е съвсем обикновено, нисичък клас, така че, приятели, нека видим какви ще бъдат резултатите без добавка и след това с добавка. За да имаме коректни резултати от теста, ще засмуча около 20 мл масло. Задължително, преди да започнем същинската част от теста, ще пусна машината, за да поработи малко, без натиск върху триещите се ролки, за да може маслото да се загрее и самото масло да се впие в метала, за да може да имаме коректни резултати. След като маслото вече е загрято и имаме работна температура, е време да започнем с теста. Точно на 3 кг машината спря да работи. Това е, така да кажем, не много добър резултат, но нека все пак в края на видеото да видим какво е с добавка и без добавка. Сега ще почистя ролката и ще я завъртя, за да мога да имам нова триеща се площ, на която да тестваме маслото вече с добавка. Както помните, в началото на видеото сложих 20 мл масло. За да бъдем коректни, ще трябва да сложим 10% от количеството масло, което прави 2 мл добавка. Добавката, която използваме, е плазмен елексир. Тя е синя на цвят, на базата на естествени естери. Добавката е изцяло антифрикционна, или на български против износване. И днес ще я тестваме. Аз съм я тествал преди, има доста добри резултати с нея. А когато е съчетана с хубаво масло, резултатите са още по-големи. В момента ние тестваме с обикновено масло. Нека видим какво ще се случи. След като инжектираме добавката, продължаваме с същата процедура, както преди. Пускане на машината, втриване на материала върху триещите се ролки и загряване на работна температура на маслото с добавката. Ако резултатите от теста ви харесват и проявяват интерес към тази добавка или подобни добавки, в първи коментар под видеото ще сложа няколко линка към нашия магазин с подобни продукти. Разбира се, ще има и към същия продукт. Така че, приятели, заповядайте. В комбинация хубаво масло с добавката, резултатът е още по-добър. Време е да започнем да слагаме тежестите. Сами може да видите, че машината почти не се затормозява с тези килограми. А преди машината спираше. Тък му да сложи 8 килограм и машината спря. Това, скъпи приятели, са 7 кг. Почти двойно, даже и малко отгоре на предишния резултат, който беше само с масло. Нека видим тестерната ролка. А всеки, който иска да се грижи за автомобила си правилно, може да се обърне към нас Реновация BG или на посочения телефон. Масла, добавки, филтри. Заповядайте, приятели!